Ученето не е мръсна дума, а на всичкото отгоре може и да е забавно. И под формата на игра, родители и деца заедно в един отбор. Къде? В Техно Magic Land. Арена за любопитковци на всякаква възраст, които знаят колко много не знаят и искат да знаят повече. Невероятно място, на което науката среща игрите. И заедно прегръщат малките любопитковци. И интересно и забавно откриват чудесата на света. Освен зоната с експозиции, има и интересни и завладяващи демонстрации. Сред тях огън, ловци на метеорити, гърмяща електростатика, светни течности, от звезден прах до черна дупка, животът на звездите и други. Споделям кадри от нашето първо семейно посещение с демонстрацията огън. От нея научихме как се ражда огъня, какво всъщност гори, защо понякога е цветен, както и как да не го правим у дома. Няма да споделям повече детайли, много се вижда в клиповете, но бих се радвала повече деца да откриват света и науката по именно този забавен и интересен начин със своите родители. До скоро! Приготвили сме ви още нещо. И така призоваваме този чудесен дух нагоре. От какво направен той? Този експеримент, аз ще го разреди малко с нормална чешмяна вода, така че да не се случва толкова бурно. Колбата ще започне да бълбука леко и всъщност, щом като е тежък кислорода, той трябва да се отделя на дъното на колбата и след това да стига до нейното гърло. Като стигне до гърлото, съответно ще прелее и ще падне отвънка. Или, по друг начин казано, ако колбата ни бълбука, значи най-вероятно е пълна с кислород. По този начин всъщност е много лесно по пътя на логиката да се правят много експерименти, които зависят от разни по-леки или по-тежки газове или течности, всъщност само като следим къде ни е дъното, дали е сочи нагоре или надолу. Сега ще сипя маничко пак калиев перманганат, само че това не е той. Само че този път ще бъде малко по-малко, така че да не се случи, пак казвам, толкова бурна реакцията и всъщност накрая да се получи същите продукти, само че да се случи всичко малко по-нежно и евентуално да си остане наистина вътре в колбата. Разбира се, понякога, ако сипе малко по-рязко, не може да не реагира бурно. Ако го сложим в 5 пъти по-кислородна среда, ние ефективно му даваме 5 пъти повече шансове да се случи тази реакция, което обикновено означава, че ще се случи 5 пъти по-добре. Почти. Действително, дори само да тлее връхчето, като го потопим в кислорода, веднага умва много силен пламък и даже ако сме много наблюдателни, можем да видим и как се формират езичета пламък, които даже стават хоризонтални, понеже се образуват толкова бързо, че нямат време всъщност да се извият нагоре, ами имат доста дълъг период от време, в който гори настрани. Абсолютно безопасност, тъй като всичките топли газове отиват нагоре, а самият течен спирт не гори. Това мога да ви. Тези огнени кълбета са много красиви, само че не ни вършат работа. Но в действителност това е много фин прах. Това всъщност са спорите на един вид папрат. Знаете какво са папрати, надявам се? Да, ами един от тези видове папрати се нарича ликоподи и неговите спори всъщност като се съберат и се изсушат изглеждат по този начин. Те са наистина много фин, жълт на цвят прах и всъщност толкова са фините частици, че когато се движат, между тях задържат доста въздух и заради това за известно време всъщност се движат наистина като течност. За тях обаче има няколко други важни неща. Първото е, че са много богати на мазнини. Всъщност около 40-45% от обема им са чисти растителни мазнини. А вие вече знаете, че мазните храни казваме, че са много калорични. Този термин се използва също и за горивата в пиротехниката. Калорийната стойност на нещо означава буквално колко енергия можем да произведем от него, като го изгорим. И всъщност калорийната стойност за ликоподи отново е много висока и е сравнима с много пиротехнични смеси. И другото хубаво нещо за него е, че е абсолютно безвреден за ядене и за дишане, така че като го разпрашим навсякъде и не го запалим, първо, че е хубаво, че не сме се взривили и второто е, че това не е опасно за хората или животните, които са наоколо. И това всъщност ликоподия се използва много често по концерти, например, или по сцени изобщо, защото гори много бързо и съответно, когато изгори веднъж, след това няма опасност от пепелта или останалите недоизгорели букуци да се запалят пак. Сега всъщност това, което ще направя е да симулирам една такава като огнехвъргачка, която се ползва много често по сцени на концерти. И те обикновено се правят с едни големи тръби, пълни с ликоподи, и отдолу с компресори или с гъстен въздух.
Сега фунията ми ще бъде пълна с този лекоподи и ще бъде моето гориво. Надявам се, че ще бъде пълно, докато стигна до него. И изгъснения въздух ще бъда аз. Съответно, много внимателно ще го разпраша във въздуха и ще го запаля. При което всичките тези частици вече, като имат достъп до всички кислород, който имат нужда, би трябвало да се запалят и да горят много добре. Ето така. 3, 2, 1. И става много хубаво на кълбо. И аз ви казах, че и всъщност, точно ако видим такива оттенъци на пламъка в някакви места, можем да сме сигурни, че това именно съдържа литий в тях, защото той е единственият цвят, който произвежда точно този оттенък. Мисля, че се повторих достатъчно пъти, за да акцентирам точно върху това колко специфично червено е. И сега ще ви го покажа всъщност като сравнение с още един такъв метал, който е много близко до спирт. И както видяхме малко по-рано, когато спирта се поляризира, гори много добре. А пък когато гори нещо много добре и в него даже сме хвърлили малко иони от характерен метал, можем дори целият пламък да го отцветим в много хубав цвят. В случая той ще бъде отново пак това синьо-зелено, което се вижда и при платината. Изглежда ето така. Получим една светлина, която не само че е много ярка, ами трябва да бъде и жълто-розова. Отново е хубаво да гледате някъде в страни. Това, че не е бяло, не означава, че не е ярко. И е така всъщност правим една розова фойерверка. И на същия принцип отново можем да го направим и с всичките други метали. Когато се покриват различни магнезиеви материали и ги оставим малък, разбрахме вече, че виолетовото идва от калия, но проблемът е, че след това пък и е много трудно всъщност се разпада на газове, че се получава ударна вълна. Именно нещо, което разграничава това бързото горене от експлозията. И така ще си приготвя още една магическа пръчка, за да го направим този експеримент още веднъж. С другия край беше по-хубаво. И така, абракадабра, сим салбим и го няма.